как му викаха на ония пчелара, ония даскала? Как беше? Минчо, знаеш ли го Минчо, дед живее на центъра на Данчето мъжа? Заедно учихме с него. Обаче мене ме изгониха. Аз се изстрах на учителката в чантата и ме фанаха и ме изгониха. Писа ми 2 по география. Ще еба майката дърта курва. И изстрах и са в чантата едно хубаво и ме изгоня. После отидах в черпа. Всичко беше с лайна. Она чистачка ме придаде да ева, нента мама дърта да ева. Хубаво така и направих чантата. Ева, нента мама, една торта ги изкарах, ще ми пише 2. Мама, ти баклука. То и аз така ли не си я знае географията? Боже мили Господи! И това не бях ми го казвал. Ама нека да ги знаете тия работа. Това е хубаво. Ба какво не съм бил, бе?